Аз през цялото време не бях родител, преди да че не България е пионер в много неща. Български червен кръст със своите доброволци, със своите щатен състав. Винаги измисляме нещо интересно, което да ни обединява, което да ни бъде в полза и да бъде полезно на обществото. За пета поредна година сме тук в Лозен. Искам да пожелая на всички ви много настроение най-вече, успех на състезателите, успех на комендатурата, защото без тях не може да стане нищо. Господин Гурев, благодаря за вашето участие отново и на вашия екип. Нека да победят най-добрите, но след като сте тук, всички сте най-добри. Затова няма значение кой на колко години е. Бъдете здрави и успех! Почистяме раната. Той е тук за муслето. Има щупване на тях. Не мога да дам хапчета. Български червен кръст за пети пореден път организира национално състезание за възрастните хора, в което те показват своите умения и знания, как да оказват първа до лекарска помощ, как да помагат в случай на бедствия, да окажат психосоциална подкрепа и не на последно място да знаят своите права, защото наистина в това забързано ежедневие ние пропускаме много възможности да овластим нашите възрастни хора, които стават все по-голям брой и така са основна част в нашето общество. Надявам се, че с това, което ние правим през годината, като ги подготвяме, обучаваме, социализираме ги в нашите занимания и други насоки, сме полезни за да бъдат те наистина част от българското общество и от своята местна общност, така че да бъдат полезни на себе си, да бъдат полезни на хората около себе си и в крайна сметка да се чувстват значими, защото на един възрастен човек нищо друго не му трябва, освен една добра дума. Те минават предварително на сериозна подготовка. Български червен кръст е лидер в това да подготвя хората за оказване на първо до лекарска помощ и съответно да реагират при бедствия, аварии, катастрофи. Така че всички наши програми за доброволци, насочени както към младите, така и към възрастните, помагат наистина на хората да бъдат адекватни в случай на нужда. Разбира се, има специфика и възрастният човек, когато за първи път ги обучавахме и ги питахме какво взимаш, когато стане, ако трябва да стане, нали, има земетресение, какво трябва да вземеш, първо излизайки от къщи. Един каза очилата, друг каза хапчетата, нали, всеки в зависимост от възрастта и нуждите си реагира по този начин. А забравят най-важното – вода. Можеш без очила, може евентуално и без хапчета, но без вода няма как да оживееш. Затова ние насочихме вниманието им към наистина реалните нужди при една кризисна ситуация за тях, за тяхната възраст. И съответно как да помогнат на своите близки, ако са в семейството, с деца, как могат да реагират, да помогнат на внучетата си и така. Всъщност дава възможност на екипи от доброволци, които са на по-голяма възраст, които нямат активна социална дейност, освен тази, примерно, да се включват в различни неправителствени формирования, да участват с полезни дейности. Това всъщност е опитът на Българския червен кръст да даде възможност на хората да бъдат полезни и то научавайки нещо да бъдат полезни. И то това не е само опит, а всъщност е нещо съвсем реално, защото освен, че научават много неща, всички тези възрастни хора всъщност се чувстват полезни и са уверени, че могат да помогнат дори с единствено от своите познания в случай на криза или на някакво събитие, което е изненадващо и би могло дори да извади от равновесие един неподготвен човек. Вече, да!